И какво става, хора? Радо е, това е тук и днеска пак ще пробваме хелкейсчето. Пак сме набили ни 50 кинта. Да видим дали ще изкараме нещо днеска. Миналия път изкарахме, но бяхме на загуба. Да видим днеска какво ще е положението. Пробваме да направя една тежка. Една тежка да правя. Тежка кутия. Айде да видим. 14 евра. Кутия. Ще даде ли нещо? Не. 14 евра кутия, нещо и половина. 11. Добре. Добре. Дайте пробвам още една. Ми хареса. Тази 7,50. Да видим тук какво ще е положението. Какво ще е положението. Лошо е положението и тук. Бива сега. Какво се прави? Добре. Я да видим кейс батълите. Има ли нещо интересно? Тук, например, ако влезем, дали ще стане нещо? Чайте си запаля една цигарка. Добре, за сега водим. Сега ще видим. Печелим ли? Сериозно ли ще му даде последната кутия? Добре. Ще видим какво ще продадем. Това ще го продадем за сега. Това за сега ще го държа. Ма и това го продаваме. Не ми трябва. Така. Ще влезем при този пич. Да видим какво ще стане тук. Дали ще върши. Девет и 30, ако бием, дали ще се избие. Добре. Добре. Добре, за сега водим. Мали, какво е това? Нещо и половина. Добре, бихме го. Колко взехме? 17 евра. Между другото, доста добре. Този стикер е готин. Това го продам. Дали си дръпна някой стикер после? Добре. Тези ги продавам. Добре. Тук имахме печалба. Тук 2,50 да видим дали ще стане нещо. Като добре, бихме ги 2,50, колко печелим до 80. Поне ги бихме. 18 евра. Дайте пробваме па няколко тия. Усещам, че да нямам късмет, това намаление. Да правим ли нещо от тук? Това да го правим. Да, дайте видим тук какво ще стане. Така, първата кутия. Мале, ако би беше дал дожа.
Ако ми беше дал нож, щях да откача. Това скъпичко. Добре. Айде, тази ми донесе миналия път скъпия калашник. Това не мисля, че е скъпо. 5,50 кутията. Добре. Те останаха сетъпи. Това направо продавам. Това никаква идея какви пари. Да, ефтино. Така, дайте само да видим какви айтеми имаме. Това ще го продам. Това ще го продам за сега. Дайте направим една битка ние за двама човека. Това... Те кутии нови ли са? Не знам. 4. 8. Така за 6, например. И да видим. Ще имаме късмет тук. 40 цента. Това къ. Добре. Добре. Браво. Това ми хареса. Добре, това скъпо. Това ще го продадем. И това ще го продадем. Така. Сега. Колко имаме? 11 евра. Влезе в някаква битка. Да има хора поне. Да, 8 кутии за 2 ля. Чайте, ще направим така. Това ще сложим. Ще сложим такова. Така. 6,80 и 70. Колко? 2 или 3? Ай, 2. Ще изчакаме някой да навлезе. Добре, влиза някакъв. Айде, дай нещо хубаво. 2,30. Дай нещо хубаво. Добре, поне бихме. Избихме и залога. Тук. Правим някакъв апгрейд. Да видим дали ще върши. Това. Тук добре. Не го даде. Добре, правим това. Айде, даваш го. Добре, това го даде. Така.
Добре, пробваме кутии тук батали пак. Та кутия не е лоша за 70 цента, между другото съм виждал да дропва скъпи работи. 14 кутии, бавно ми се чака толкова. 3 кутии за 1,20. Тук влезна някой. Ето. Ще играем с един бот. Един път и аз да игра с бот. Така. Къде да влезе? Тук мислех да вляза. Хайде, тук ще сме. Сериозно не влезнах. Имаме 5 кинт, 5,20. 5,20. Така. Тук. При този пич никой не влизам. Той избра много смотани кутии. Хайде, тук ще влезе. На 1,70 с кутиите. Нали ще избие. Да се избият, че е супер малко. Даже няма и да се избият. Като гледам 20 цента сме до сега, трябва да дръпне. Да. Даже май би. Келфейда. Той е на загуба. 3,50. Право правя една битка. 3 човека. Слагаме една кутия. За 3,50 би трябвало да има. Това. 52. Няколко имаме. Охо, това е нашето. Добре. Айде, да вържа нещо хубаво тук. Да извадим един път поне на профи, да сме нещо. Или сайта да пусне някакъв спонсорче, така. Да уредим повече, чето с 25 евра. Не е толкова интересно. Ако имахме едни 1000 евро, поотворим скъпи кутии. Айде, би трябвало влезе някой. Добре. Стискаме палци тук да даде нещо хубаво. Някой хубав терорист. Добре, спечелихме. Супер. 5 кинт този. Добре. Тази кутия готина. Те ги продаваме. Само да видим нещо тук. Това не знам, може да си го взема. Не, няма го взема. Го продаваме. Така. 31 евро имаме. Сега сме на малка печалба. Я само да видим, ако сме на няколко айтема, какво ще ми даде. Най-скъпите са тези. Какво мога да вземем? Колко парате? 23 евро. Какво да си вземем обаче въпрос? Като от тези нищо няма кефи сакаче.
Трябва да извадим нещо. О, това мога да взема грифончето. То не е лошо. Грифончето май ще взема. Че ми трябва една М4 с стартърък. Да, нема кефи грифона, май по-готи. Тя е някаква бейсик грифона. Добре. Ще вземе. Ще вземем грифончето. И ще повратим още. Поне не сме на загуба, хора. Без това сайта не ни е спонсорирал, така че по-добре да дръпнем нещо, отколкото да сме на загуба. Добре, ето е офертичката. Има ли нещо? О, добре, има някакъв стикер. Обичам стикерчета да има, изглеждат по-готи. Не на всички скинове сега, но... Ясно да видим какви пари. 17. Добре, ако извадим още 10 евра, ще сме добре. Така, кейсбата. Промен няколко кутия. То те кутии нямаме голям късмет по принцип. Като гледам. Ще правим една така. Винаги на най-тъпите се спирам. Ако даде някой нож, нещо... дай поне да, Battlescar. Де. Така. 3.20. Какви са те тъпи кутии? То няма да тъпне нищо от тях. Днес ще направим една битка. 4. Да правим пак тази кутия, вика. С колко пари имах? Аз няма да мога. 3.27. 3.27. Това освен. Ама 10 ще бъде. 3.10. Да видим. Добре. Добре, айде. Дай го тук. Дай нещо скъпичко. И да си ходя. Това никаква идея. 4.80 му дай на пич. Между другото тези вети ми правят 10, ама я да видим дали му иска нещо пълноценно. Това мисля, че е нашето оръжие. И тъмма на парите си. Фил тестът. Няма значение. Това ще е нашето. Добре хора, това беше... Не сме на профит, ма не сме и на загуба. Долу 50 на 50, поне малко да си начесаме крастата. И това ще е от това епизодче.